Паметна плоча увековечи таланта на актьора Николай Кимчев в Благоевград. В старинния квартал Вароша улица вече носи името му, а на тържествена церемония днес бе открита и плочата. Благодаря на всички, които дойдохте. Поклон на всички вас. Една голяма част заслужават същото отношение и внимание. Специално благодаря на господин кмета за неговото лично отношение и на инициативния комитет, благодарение на който това нещо за зачитане паметта на Николай Кимчев нямаше да се случи. Ще си спомняме неговия дрезгав глас и силен смях за приятелското отношение към всички нас. С пламени слова творци от драматичния театър в града разказаха за кимата – велик, вечен и мъдър. Ей, Колю, ние сме тук. Твоите най-близки хора, твоите колеги, твоите приятели. Нека бъде светла паметта ти и нека да не те забравяме. На събитието присъстваха семейство Кимчеви и кметът на община Благоевград. Под музикалния фон от песни на Кимчев прекрасни думи останаха запечатани в стария кълдъръм, където всеки ден ще минават признателни граждани по улица Николай Кимчев.